Тебеширът се чупи под нетърпеливата детска ръка. На черната дъска се изнизва неравна върволица от цифри и знаци. Отговорът! Най-после отговорът! Шуми одобрително класът. Задачата, която изпоти всички, си намери майстора. През 1971 година една статия пази този спомен. За математичката на икономическия техникум Мария. С годините тя стана отдаден педагог, човек, който вдъхновяваше и подкрепеше хората около себе си. Мария Великова беше мой незаменим, много ценен приятел, колега и учител на моите деца. И винаги намираше хубавото при дадена ситуация, да погледнеш от към хубавата страна, за да повярваш и да накараш да повярват хората в себе си. Майка лежеше в болницата след тежка операция за лечение на рака. Точно в този момент получих съобщение, че съм приета за докторантура в Холандия. Но радостта ми беше много бързо изместена от тежка дилема. Да тръгна и да рискувам да не видя майка повече или да остана и да пропусна този шанс за развитие. Решението дойде от нея. Отивай, аз ще се оправя, а ти ще ми покажеш света. Последвах съвета й и се оказа права. Когато си помисля за мама, съзнанието ми първо изплуват последните 2 години от живота й, когато болестта й я постави пред тежко изпитание. Може би е странно, но точно тогава открих колко силно и дълбоко обичаше живота. Защото го живееше като творец, а не като жертва. Някои учители остават отпечатък не само в тетрадките, но и в сърцата ни. Такъв беше моят учител по математика госпожа Мария Великова. С много търпение и отдаденост показваше, че математиката не е просто учебен предмет, а начин на мислене, път към разбиране на света. Тя вярваше, че грешките, които допускахме, бяха път към знанието и не ги определяше като провали. По-късно, когато болестта й се върна, но тя продължаваше да помага на ученици, ми показа силата на своето призвание. Да дава криле с кураж и безусловна любов. Тя до последно се учеше, даже ходеше на курсове по английски и аз се възхищавах от нея. Всъщност, че иска да прави нещо със себе си, за да бъде на ниво наравно с всички останали. Мен често ме питаше, ако нещо ти пречи, какво те спира да го промениш? И този въпрос и днес ми напомня, че отговорността за това, какво се случва в дните ми, е в моите ръце. В общуването с нея нямаше място за самосъжаление. Тя избираше да се уповава на вярата и радостта. И с тази своя нагласа вдъхновяваше всички около себе си. 7 години след разделата с майка, болката отстъпва място на благодарността. Тя не завеща не вещи, а ценности. Да се уважаваме, да обичаме живота такъв какъвто е. И ако искаме промяна, да поемем отговорност за да се случи, въпреки трудностите. Тази нейна житейска философия е в основата на фондация "Формулата е в теб", която основахме със сестра ми и баща ни. Нашата цел е да създадем общност, в която растем заедно, като получаваме, но и допринасяме. Вярваме, че формулата за всичко това е вътре в нас. Заповядайте да откриете повече за нашата мисия на уебсайта на фондацията. Ще се радваме, ако се свържете с нас с идея за сътрудничество или кауза, която споделяме.